Ще строите къща и вашият фундамент е тип ивични основи. Един съвет от мен. Сложете подложен бетон по цялото дъно на изкопа, а не само там, където са ивичните фундаменти. В противен случай майсторите газят в кал, работи се по-трудно, по-бавно, кофража по-трудно се позиционира, укрепва, всичко е в кал, включително и желязото. Като цяло имате една мокра, хлъзгава и нестабилна среда. Особено ако целите пролетно-летните дъждове, което е много вероятно. Отделно се слагат кофражни дъски, платна да могат да преминават майсторите, а и вие самите, което си е още разход и естествено почистването на кофража най-накрая. Така че не ги спестявайте тези няколко кубика, а си сложете подложен бетон по цялото дъно на изкопа. Може да не са 10 см, може да са 8, 9. Въпросът е да има една нормална и чиста работна среда. Каква е ролята на подложния бетон? Това ще го видим в друго видео.